почва. Така, снимаш дрона, телефона и това. Да се вижда на един кадър всичко и трите апка. Апликацията се видя, сега иди отпред серийния номер, всъщност отзад извинявам. Тук отзад си е номера. Дай на мен да може да фокусира. Снимаме в момента видео, нали? Иди по-наблизо. Така. Дръж. Така. Сега камера. Айде гимбала. Тук отдясно. Ще ли са? И сега дистанционното. Тук отдясно. Сега трябва да го калибрираме. На дистанционното не го искате. Ами дай си снимаме на дистанционното. Ето това. Тук Минали горе бъркат също. Не, те точно този номер искат. Да. Така, сега го включваме. Това е включено. Така. Я дръж малко сега. DJI Go Up and Calibrate the Compass. Да. Ето, сега. Тук сме, тук. Компас. Калибрираме. Дайте да въртим обратно, защото така слънцето свети. Айде, давай, върти компас. Чекай така да се гледаш на кадър. Давай, върти го. Покажи аз как го... Така, покажи там, че е компаса. Така, Чекай след това. името. Опит знае. Компас, да, има. Вижда ли се? Да. Чекнете има дата. На това ли ще зацикли съм? Няма. Той ще загрява емото сигурно за това. Calibration not required. След това какво правим? Готово ли си? Да, какво правим след това? Така, ела тук снима гимбала. Така да го движи ли? Да. Значи движиш нагоре, надолу, наляво, надясно. Наляво. Трябваше да форматираме SD картата. Да. Добре, готови сме с гимбала. Форматирай SD картата. Да. Форматирай SD карта, окей. Чай не фокусира? Да. Това ли? Минавай отзад, снимай, попалим го. Давай. Дръпни се оттам само. Сега вече отдалеч само снимаме. Сега палим, да, снимаш дрона. Дигаш го на 2 метра и го зависваш. Добре, дръпнете всички. Така. Сега му пробваш командите. Надолу, Чакай до напред, че не съм оставил. Така, тикни. Така, сега. Чакай, не толкова. Така. Сега пробваш. Сега. Тук трябва някакъв... Сваля го малко надолу. Не, трябва да се вижда стика в кадър, че ще го правиш. Трябва да му фащаш ръцете и дрона. Още дрона надолу, дрона надолу. Дрона надолу. Добре, какво правим сега? Да казваме Значи, стига. Пробваш го нагоре, надолу, напред, назад, наляво и надясно. И го завърташ като столни глота. Надясно, наляво. Завърташ го 360 градуса и пак го позиционираш напред. Да. Така, пусни запис, иди до него. Пусни запис. Пет 6 секунди. Спираш запис и плеваш записа от приложението. Да, се завъртим обаче и трябва да го гледаш, защото не нищо. Снимай една. Така. Стига, спирай записа. Я почна по наляво преди. Сега плейни записа. Плейваш ли? Да. Добре.
Така, сега го пращаш на 120 метра и на 200. Ти снимаш как изчезва и веднага тук долу вляво снимаш приложението. Обръщай го и го липвай. Добре, чак само да изправя камерата. Добре, ай така ще го караме. Обръщай го наляво, диагонал ляво. Височина е 200 метра дистанция. Да. Чак, че не ще виждам, ще разбием дрона така. Няма бе. Пише дистанцията и височината. Maximum flight altitude reached. Той сме. 200 метра направи ли дължи? Направих. Връщай го. Това ли е всичко? Да. Не, връщаш и как кацаме. Добре. Go home. Maximum flight altitude reached. Така, сега ще го кацнеш обаче на земята да не се смея да целим куфара. Сега ти трябва да заснемеш как като слезне си пуска краката, как го загасим и спираш видеото. Чакай да се гледа само и ръката ми как свалям височината да не скажеш. Идва. Всеки момент над нас е. Тук е по-равно, пред куфара. Краката автоматично иска да ги свали, нали? Да. Тук го дай даже пред теб. Да, краката в кадър да ги свалим, май. Не, да, в кадър трябва. Значи ти вече само... Чакай, ще нарочно те краката свали, но ще отворя краката, да се ги дигне. Добре, давай на това. Тя ще вгаш долу, да не го свалят буду. Така, чакай, продължавай да снимаш. Така го изключваме и спираш записа. И стоп.